края на ноември гривата ми доста се беше разраснала и реших, че ми е време за подстрижка. Бях в едно село на Крит, където нямаше просто кой да ме постриже. Затова отидах в Ханя при моя нов приятел Филип, едно македонче, много готин, за да ме направи отново да изглеждам като 20 годишен. Калиспера, мама му да... Да мамата да му е. Изпех пак. И ловец съм, и риван съм, на закона мамата е сам. От цяла Ханя. Всичките барбари, барбери, там както ми казвате, намерих едно хубаво българско момче да ми направи така да му направи като момченце мене. Чист македонец. С новата прическа вече се чувствах максимално подготвен и във форма за моите подводни приключения. Още на другия ден Станасис, един друг нов приятел от гостуването ми на остров Крит и подводен риболоваджия като мен, се грабнахме да ходим на южната част на острова, за да си практикуваме хобито. Защото сме хобити. Ето Насис! Catch these nuts! В заключението на това кратко филмче искам да предупредя Филип много да внимава, защото, както всички ще видите, притежавам нужните умения, за да му открадна професията. Добре, приятелю!